Новата визия на Джебел включва и цялостно обновяване на пазара. Ремонтът на тържището за плодове и зеленчуци вече започна и това се вижда от активната работа по разчистването на терена. Предвидено е пазарът да бъде разширен с 180 квадратни метра. Повърхността на съществуващата стоманена конструкция ще бъде изцяло почистена, грундирана и пребоядисана. Цветните плексигласови плоскости от покрива над пазарната част са подменени с покривни сандвич панели. Целта е от една страна да се спре пречупването на светлината, която се отразява на търговския вид на плодовете и зеленчуците, а от друга страна за опазване от жегите през летните периоди. Централната част на покрива ще бъде подменена с прозрачен плексиглас с цел осигуряване на естествената светлина на пазара. Всички щандове ще бъдат реновирани и пригодени за създаване на улеснение за търговците и гражданите. Ще има нов тип подредба на търговските маси, което ще улесни както движението на гражданите, така и търговията на територията на пазара. Ще бъдат подменени всички тротуарни плочи, както под разширената част, така и в прилежащите площи на пазара, заяви кметът на общината Неджми Али.